Да бе, мамо, за 100-тен път ти казвам, намерих си работа. Да, престижна е, разбира се. Главен редактор съм на предаването всяка неделя. Знаеш как е. Вие пък кога довтасахте? Не дейте така, излагате ме. Много добре знаете, че не съм главен редактор на предаването всяка неделя. Просто имам навик да лъжа майка ми. Така ли? Майтап да става. Питайте сега. Трябва ли да изгоним ЧЕЗ, EVN и ЕОН от България? Глупости, как ще гониш тия хубави абревиатури от България, бе? Това е все едно Румен Луканов да отваря буркани вместо кутии за обувки. Въобще някакви хора мрънкат срещу високите сметки за ток, а не си дават сметка. За ток. Някакви хора мрънкат срещу високите сметки за ток, а не разбират, че всъщност високата сметка за ток е полезна. Защо, ще ме питате вие? Защото ще ви говоря аз. Въобще някакви хора мрънкат срещу високите сметки за ток, а не си дават сметка за ток, че всъщност това са полезни неща. Плес! Колкото повече пари даваме за режийни, толкова по-малко пари харчим за глупости. Ето, на времето, примерно, вляза за един хляб в магазина, а излизам с какви ли не глупости, като 15 кутии свещи за чай, една туба лепило с гланц, замразено брашно, четка за туалетна чиния във формата на пати, една кофа с по-малки кофички, магница с изненада. Всъщност, вместо изненада, аз винаги получавам не пегел, което може би това си изненадат. И се изненадвам. И като застанеш на касата, пак те принуждават да си купиш някоя глупост. Оня ден, например, си купих 2 батерии. А за какво са ми на мен 2 батерии, при положение, че нямам вибратор? Там хващат прах, защото аз не мога да отида да ги изхвърля на бонището, там ще вземе следствие на излъчването от батериите, на някоя ред се рови там, да му окапе косата. Заради това, че аз не съм си купил вибратор. Откакто плащам високи сметки за ток, не съм стъпил в магазина и не харча пари за глупости. Освен това, откакто увеличиха сметките, намаля процента и броя на самоубийства с сешуар, вибратор, тостер, печка и маша в ваната. Също така, високият ток ни кара да не се задържаме вкъщи, а да излезем на разходка. Какво по-хубаво това да се разходиш на чист въздух из планината и да риташ буклуци, дещо ти попадне. А представете ли си, даже имало идея за безплатен ток. Ток да ги удари дано. През 1890 година Никола Тесла започва проект за пренос на електричество по безжичен път. През 1905 прави първи успешен опит в покрайнините на Ню Йорк. Веднага след това обаче финансирането му е спряно от шефа на General Electric JP Morgan. Чухте ли? Безплатен ток. Да бе, да. Никола Тесла. Защо не се окръстили при Никола Гинчев? Какво му е? А те да са интересни, Тесла ли ще е там паламарка, мистрия, маткап. Глупост. И те затова са го уволнили, заради неугледното му име. Откъде ще дойде този безплатен ток? Ало, мамо? Аз съм. Какво? Малко съм различен? Как видя? Шла дивизия вперед, чтобы из бою взять Приморье, белой армия плоть. Мамо, порасна ми нещо около гениталиите. Камера работи. Бойните дружини, вие сте. Ало, мамо, както ти казах преди малко, да, наистина си намерих сериозна работа. Моля те. Да. Какво, малко съм различен? Как видя? Вече е стигнал до теб? Стига де. Мамо, виж, започнах да си оцелвам гласа и устните. Започнах да се синхронизирам. Мамо, като говоря по-бавно, по-лесно се синхронизирам. А гледай иначе, какво става? Разминах се. Затова ще използвам по-кратки думи. Ма. Хуй. Пак мама. Апокалипсис. Ето. Ще затварям. Ще трябва да снимам друго. Просто се забави Руслан. С около час някъде на Красна поляна. И трябваше да изчакам. Нищо де. Биляна, ако гледаш това предаване, трябваше да си взела детето отдавна. Защото не ми вдигна.